Аз съм Ninja Striker и с мен е Mystery Boy. Здрасти. И днес играем Minecraft 0.14. Така. The biggest. Добре, аз ще набавя малко дърво, ти убий прасето. Нищо не лагам. Как? Опа. Съжалявам. Ще си увелича светлината. Така, къде си? Тук нещо здравата ми лаги. Как? Ако бия кравата, не мога да... Модель. Упс. Добре, вече имам достатъчно дърво за crafting table. Аз вече мисля, че видя. Така. Така. Ей. Мистери Бой, имаш ли меч? Ела. Сега взимам дърво. Аз ти подадох меч. Просто ела. Той е дървен. Така. Да ходим малко на лов, че нямаме никаква храна. Навсякъде има дървета. На дървена кърка. Има... Виж какво има. Какво открих. Това може да ни е къщата. И има наоколо, има доста такива. Къде си? Тук съм. Добре, да щупи малко дърво, че... Не дърво, камък. Добре, камък. Ще да не знаеш, че аз падам по миньорство. Да. При това ти. Аз не. Аз обичам да ловя животни и да събирам айтеми, които са отгоре, а не отдолу. Аз не си падам по миньорството. Така, идвам при теб. Също не ти го виждам. Ето го. Мистери Бой. Мистериозното момче. Леле. Ей, чай да убия тата пакава. Че ми бяга нещо. Едно кожа и две. Такова месо. Ела тука не мога да уча. Аре бе, не бягай. Супер. Разгеле. Так. И... Так, един бутон. Так. И на брадва и кирка. Добре. Добре, печка да правя ли? Да, прави печка. Най-добре. Ще си опечем айрон, ако имаме. И ще си направим чаркол. После трябва да си изкача някак. Добре. Нека си изкачваме. Дон. Аз виждам нещо. Виждам ли нещо? Добре, ела горе. Добре. Так. Пусни ми. Благодаря. 13 дърт лева. Супер. Това. Кое? Дърво ли ми даваш? Какво ми даваш? Какво е това? Супер. Камен меч. Какво ми даваш? Кирка. Супер. Аз ще ти дам малко и такова. Брадвичка. Брадвенце. Чака. Дага. Добре. Да взема ли крафтинг тейбъл с нас? Добре. Кокошко, няма ми взимаш крафтинга. Сложих си левъра. Левър. Колко дърво приблизително ще трябва? Откъде да знам, аз имам 2 табли. И 8 дърт. Ще набавя още дърт за мината, когато трябва да се изкачваме. Аз имам лопатка. Също така може да си направим подземна къща. Най-добрият вариант. Не мислиш ли? Добре, ама по едно време ще трябва да се висим горе на земята. Да, но за сега, докато сме нубари.
Та-да! Де! Тум-дум-дум-дум. Та-да-да-да, та-да-да-да, та-да-да-да-да-да-да. Ще направя нещо като капан. Някакъв трап. Някакъв смотан трап, който е 2 блока. Може така да фащаме крави и други неща. И 40 дърт. Ма не, животните не са толкова стъпи. Да, обаче има дупка и някой ще си го помисли. Къде си, за Бога? Тук са. О, добре. Ам, Защо дървото отиде при мен? Аз смятам, че директно трябва да отиваме над земята. Т.е. да направим къща, т.е. да не живеем в мина, защото имам един стак дърво, необработено. Необработено? Да. Леле. Добре, нека да опитаме. И че можем да почваме. Какво правиш? Ами, копая надолу. Осем камък, трябва да ми повече. Аз вече имам печка. Имаш печка, но аз правя за други неща. Дано стигна до някоя лава. Ще се изкачвам нагоре. За Бога! Ей, не виждам нищо! Трябва да погледна нагоре. И... Как те дисконектна? Да, нормално. Ужас! Не мога да се изкача, за Бога! О, Боже! Хоп, хоп, хоп. Аз не съм сложил дърт, за Бога. Аз сякаш се изкача с месо. И хора, това майче ще бъде първия епизод на Майнкрафт. Епизод 1. Защото тук сяват някакви проблеми. Голямото влизане в Майнкрафт 2016. Това беше всичко от нас. Ако искате да видите още клипове на Майнкрафт и на други игри, харесайте клиповете и оставяйте коментари.